Ще продължим нашите размишления. Глава 11. Посланието на апостол Павел към евреите. От 17 стих до края. С вяра Авраам, когато го изпитваше Бог, принесе Исак жертва. Да, оне, който беше получил обещанията, принасяше един роден си син. Оне, което беше казано, по Исака ще се наименува твоето потомство, като разсъди, че Бог може да възкресява и от мъртвите, от гдето по един начин на възкресение го и получи назад. С вяра Исак благослови Яков и Исав даже за бъдещите неща. С вяра Яков на умиране благослови всеки от Йосифовите синове и поклони се Богу, подпирайки се върху, на върха на тоягата си. С вяра Йосиф на умиране спомена за излизането на израелите и даде поръчка за косите си. С вяра, когато се роди Моисей, родителите му го криеха 3 месеца, защото видяха, че беше красиво дете и не се бояха от старевата заповед. С вяра Моисей, като стана на възраст, се отказа да се нарече син на фараоната дъщеря и предпочете да страда с Божиите люди, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Като разсъжди, че угорът за Христа е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше на бъдещите награда. Със вяра напусна Египет, без да се бие от царският тегняв, защото издържаше като един, който виждаше невидимие. С вяра установи пасхата и поръстването с кръвта, за да се не допре до тях този, който погубваше първородите. С вяра израелените минаха през Червеното море като по сухо, на което като се опитаха египтяните, се издавиха. Чрез вяра ерихонските стени паднаха след 7-дневно обикаляне около тях. С вяра Рав блудницата не погина заедно с непокорните, като прие съгледателите с мир. И какво повече да кажем, защото не ще ми стигне време да приказвам за Гедеона, Варака, Самсона и Евтая, за да видя още и Самуила и пророците, които с вяра побеждаваха царства, раздаваха правда, получаваха обещание, затуряха уста на лъвове, угасваха силата на огъня, избягваха острото на ножи, оздравяваха от болести, ставаха силни на война, обръщаха в бяг чужди войски. Жени приемаха мъртвите си възкресени, а други бяха мъчени, за да получат по-добро възкресение. Те не приемаха да бъдат избавени. Други пък изпитваха присмех и бичуване, а още окови и тъмници, с камъни биваха убити, с трион притрити, с мъки мъчени, умираха заклани с нож, скитаха се в овчи, кози, кожи и търпяха лишение, бедствие и страдание. Те, за които светът не беше достоен, се скитаха по пустините и планините, по непещерите и ровете на земята. Но всички тие, ако и да бяха засвидетелствувани чрез вярата им, пак не получиха изпълнението на обещанията, да не би да достигнат до съвършенство без нас, защото на нас Бог промисли нещо по-добро. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Благодарим Ти за Твоето Слово, което Ти ни си дал, да се получаваме от Него. Наистина, Той е чудно Слово. Ти ни разкриваш прекрасни неща.
разкриващи истини, които никой друг не може да ги намери, никъде другаде не може да се открият. Но ти си съвършеният Бог и ни даваш чудни неща чрез Твоето Слово. И ни ти се молим да ни го разкриваш със Святия Дух, за да разбираме това, което ни казваш чрез Словото си и да го вършиме в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Благодарим Те, Отче благи, за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот. Слава на Люди! Амин! Седнете! Миналата събота разгледахме за много люди, които чрез вяра получаваха. А сега ще за същите люди, част от тях, ние четем, които чрез със вяра действаха. Те чрез вяра получаваха обещанията, а сега със вярата, която имаха, действаха в своя живот. Запомните ли какво е вяра? Определението, дадено в началото на 12 глава. Искам да го запомните на Исус, да го знаете. Защото често пъти ние се чудим какво да правим, как да действаме. А тук виждаме, вяра е даване същественост, твърдост, нежни неща, за които се надяваме. Неща, които не се виждат. И ето тук ви четем, Авраам казва, с вяра. Какво направим? Принесе сина си в жертва. Ама нали беше обещанието дадено, че в Исака ще бъдат потомството, че не само ще бъде неговото потомство, но че ще дойде потомъка, спасителят. А сега Бог го иска да го пренесе в жертва. И какво ще стане с обещанието? Но това нямаше в мисълта на Авраам. Той вярваше, че този, който е обещал, че този, който може да даде потомство на един замъртвял човек, може от мъртвите да го възкъси отново. И точно това казва апостол. Той разсъди, че щом Бог може да прави такива неща, то е възможност да прави съвсем неща, които човекът не може да ги възприеме. С вяра той принася сина си в жертва, но Бог го върна обратно. Но само нещо друго. Ние трябва да видим, че Авраам принасяше сина си в жертва, но той не беше принесен жертва, защото Господ промисли за жертва, но той се удоволства от тази вяра, която имаше Авраам, че той беше послушен и вършеше онова, което Бог изискваше. Това е вярата. Да вършим онова, което Бог иска. Да вярваме това, което Той е казал в Словото си. В миналата неделя сутринта се молим за една жена, и понеже аз исках да знае какво е нейното състояние, да видим как да се действа, и я питах, вярваш ли, че Исус е Божий син? Вярвам. Вярваш ли, че умрал на Голготският кръст за твоите грехове? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръсъл от мъртвите? Вярвам. И аз се запитаха, вярваш ли, че дори втори път? Тя казва, щом го пише в Библията, вярвам. Това е вярата. Бог, какво казва Христос? Да вярвате всичко, което са говорили пророците. И тук ние ви четем, с вяра Авраам принесе сина си в жертва, значи го принесе. Точно. И без умуване. Аз много харесвам този стих от 17 глава на Евангелието от Йоанна. Христос там казва за учениците. Аз им предадох Твоето Слово, те го приеха. Нищо друго. Но ние почваме да умуваме. Ама дали е така? Ама дали ще стане? Ама дали ще ни чуе? Аз съм слушал. И не ще се молим, ама Бог дали ще ни чуе? Ми той ни чуе винаги. Той е винаги около нас. Той е винаги при нас. И каквато и дума да кажем, той е чувам. И затова именно с вяра се действа в този свят. И апостол, мисля в едно от посланията, в момента не мога да спомня, казва, с вяра не вървим, с вяра не ходим, с вяра, не с виждане, не с очите, които не виждат, а онова, което вярваме,
чрез Него ние действаме в този свят. С вяра, казва. И тук изброява много люди от историята на евреите. Как людите, които са били патриарси, така наречени, чрез които Бог създава целият еврейски народ, действаха с вяра в своя живот. С вяра, казва Исак, благослови синовете. С вяра Йосиф спомена за излизането от Египет. С вяра Мойсей действаше. С вяра. Онова, което е невидимо за очите, се вижда с вярата. Именно на това нещо набляга апостол тук. С вяра. Защото тази вяра се изявява в делата. Именно тук е същността, която дава апостол Яков. Вяра без дела е мъртва, казва. Вяра без дела е мъртва. Можем да говорим много неща, може да казваме, че вярваме всичко, но като дойде момента да действаме, ние викаме, ама дали ще стане. И това каква е вярата? И затова апостол казва, вяра без дела, тя е мъртва. Дишам, нали? А че съм жив. Ако не съм жив, не мога да дишам. И е, ако действам, значи аз вярвам. Ако не действам, аз не вярвам. И за тук именно този момент изтязва апостол, дава на Мойсей, за Мойсей. И което е отговор на много тези люди, които се съмняват, ама той като стане на възраст, да може да не вярва вече, да се откаже. За кръщаването на деца става въпросът. Защото ние вярваме, че те ще бъдат спасени. Това е Божието обещание. Но тези, които не вярват, че ще бъдат спасени, се страхуват да ги кръстят. Нали вярва? Казва, като стана Мойсей на възраст, на 40 години беше, се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря. Той вярваше, че не е фараоновия син. Не е син на фараоновата дъщеря. Че не е от фараоновото потомство. Но че той е израелянин. И той вярваше, че ще дойде Месия чрез този народ. И той предпочете, казва, да страда с народа, не да се нарадва на грехът. Вижте, Мойсей беше в едно много изгодно положение. Историците казват, че той е бил военачалник на армията и е воювал срещу Етиопия и се е върнал победител. Но той предпочете да страда с Божия народ. Защо? Виждаше невидимия. Виждаше невидимия. И той се поставяше какво? Онова, което представя светът, а това беше египетският двор, фараонът, и може би е щял да бъде наследник на трона, защото братът на фараоната дъщеря бил бездетен и той е осиновен син. Но той предпочита, защо? Страданията за Христос. Че къде е Христос тук? Няма нищо още. Те са в Египет роби. Ето е вярата. Виждаш изпълнение на това, което Бог е обещал. Неща казва, за които се надяваме. Черият Израел се надяваше, че ще даде Месия. Именно тук апостол отказва, че той вижда изпълнението. Страданията за Христос са нещо много повече и не могат да се сравняват с грехът и удоволствията, които дава египетския двор. С вяра действаше. С вяра какво де? Установи пасхата. Какво беше нареждането? И да помажеш горния прак и двете страни странични стълпа на вратата. Ама ще ги отмине ли ангела? Какво мислите вие? Ако ви дадат нареждане, направи това нещо тук и няма да мине ангела. Ами дали ще мине? Дали няма да мине? Това е съмнението вътре в нас. Съвременните християни именно това правят. Ние постоянно критикуваме Бога. Ние постоянно не се съгласяваме с Него. Ние казваме, защо Бог прави това, защо Бог прави така, па защо така, па нали аз съм вярваш, па защо до мен идва това?
Е това е положението в нашата история. И ние чакаме съживение. Как ще стане? Ние не вярваме в Бога, па искаме да ни съживява. Но той се свяра. Щом Бог казва, значи ще го изпълни. Това е вярата. Това, що ме писано тук, значи ще стане. Може небето да потъмне, звезди да падат, Бог е казал, ще го изпълни. И иска от нас да му вярваме. Именно това оплакването в цялото пътуване на израелените в пустинята. До кога, вика, ще презират Словото ми? До кога ние ще презираме Словото Господне? Да се съмняваме в това, като Бог казва. До кога? Бог иска да му вярваме. С вяра, казва, израелените преминаха през Червеното море, като по сухо. Как ще мислим и ние? 10 метра вода. Ами ако падне? И от тука. И ти, Бог казва, върви. Как ще стане? Това е вяра. Това е вяра. После завърви. И ти трябва да виж. Защото виждаш невидимия. Той е там. И тук говори за една жена, блудницата, казва Рав. Какво повярва тя? Обърнали сте внимание? Втора глава на книгата на Исус Навин. Вашия Бог е Бог на небето и на земята. Вашия Бог. Тя повярва това. Ама изиви вярата, като се включи в изпълнението на Божия план. А иначе само ако кажеш това, ма вие бягайте, че не може да ви скрие. А тя повярва, казва с вяра. И не само твето благословението, което го. Една жена спаси целия дом. Всички свои близки. Една жена. Това е Божието благословение. Един, 10 души, какво правят? Спасяват цял град. И ако земята още съществува, това е, че тук таме се намират по един-двама праведници, които един праведник бе повече от 1000 души. И се намират тук там праведници пред Бога и тя още държат тази земя, за да не бъде унищожена. И това е Божието благословение, Божията благодат в отговор на тези, които вярват и действат според Неговата воля. И като изборява тези люди, апостолът казва, ама какво да казвам, те са много свидетели. За Гедеона, за Варака, за Самсона, за Самил, за Даниил, за пророците. И тук изброява люди, които затуряха остана лъвове, това е за Даниил. Люди, които затуряха огъня, това са за 4-3 монци в огнената пещ. След това казва, с Сион претрити, това е според преданието на евреите, това е за пророк Исаия. Той е прит със Трион по времето на Манаси. Той е нечестив цар. И са го сложили в една коруба от дърво, корубено дърво вътре, защото е много такова да го режат със Трион. И тогава режат дървото и се е вътре прирязан със Трион. Тая кръв. Именно Бог казва, че скъпоценна смъртта на светиите му. Казва, заради грехът на Манасия няма да просте на Ерусалим, ще го разруша. Затова казва апостолът, Божият гняв се открива от небето върху човеците, които възпрепятват истината с неправда. Един човек загива, обаче Бог държи сметка за него. Цял град го разрушава заради тая. Той е грях, който се извършва в Ерусалим. И казва, не ще стигне време. И вижте сега каква е разликата в новозаветното състояние. Всички казват, тие очакваха изпълнението, но не получиха онова, което трябваше да го получат заради нас. В Новия Завет, чрез Христос се получава изпълнението за всичко това, което те се надяваха. И затова вика апостолът, това са всичките свидетели. И ние сега действаме, Бог очаква от нас, ние да действаме с вяра, за да изсипва своето благословение.
а ние постоянно се оплакваме. Тие хленчещи християни, аз това е определение давам. Ние сме хленчещи християни. Постоянно се оплакваме за всичко. И най-много се оплакваме от Бога, че ни върши тие работи. Това сме ние. Тук ние сме малките деца, който върви, удари се, чули не, удари се. Първи там не ли какво стана. И това сме ние християните. А Бог ни е дал едно благословение. Бог ни е дал една чудесна вяра вътре в сърцата ни, чрез действието на Святия Дух. Бог ни е дал едно благовестие, едно Евангелие. Бог ни е дал една цяла Библия, цялото откровение. И всичко това ни го е дал за нас, за да се получаваме и да го изпълняваме чрез вяра. Бог да ни благослови. Да вярваме. Това, което казвам. Да вярвате всичко, което са казали пророците. Да вярваме и да действаме чрез тази вяра. И като ти кажат, какво ще стане? Бог ще го свърши. И що? Начето свидетелство е, че Бог върши нещата. Вижте, аз много харесах едно свидетелство на един брат. Молихме се за него, неговото момче, то сега е по-голям от мене. И той, като го отива при лекаря и го пита, беше, имаше на ръката, 12 годишно дете беше тогава. И той отива при лекаря, който контролира и вижда, че ръката е здрава. И какво стана? Кой го изликува? Помолихме се, Господ го изцели. Повече нищо. Ние като станеме, като почваме да хеята история, тук каква нужда имаме и почваме да правим история, каква нужда имаме. Имам това, съм болен, Бог се болен, Бог да ме благослови толкова. И ние просто почваме да получаваме и да правим па така, па та ми казва така, па он ми казва така, па аз му казах така. Аз съм се много очудвал. Библията е много такава кратка в изявите. Тя не говори обширни неща. Точно и повече нещо. Две-три думи дава проблемата и толкова. И тя иначе, ако беше писана от масите човеци, тя ще да бъде такава няколко томове и нямаше да може да си вършим работа с нея. Ще държим един том, има път, други го има, па къде се намираше. А Бог е много конкретен. Той не разправи истории. Той не говори, па така ще стане, па така ще стане. Казва, така казва Господ. Две-три думи обрисува нещата. Еми трябва да случим и ние от това слово. По същия начин да говорим. Защото ние сме Божи образ и подобие. Сатана разширява нещата. Той разправя дълги работи, за да може да ни уплете в този грях. И да не знаем докъде сме стигнали. Господ е много конкретен, ясен и говори нещата право такива каквито са. Вижте, причите на Господа Исуса Христа. Котка. Имаше в един град един човек. От Бога не се върши, човек не се съдия. Имаше една вдовица, дави ни правото. Тя не казва, ма тази вдовица беше такава, па беше такава, па тя си беше загубила имота и се среща с други, тук бяха го ограбили. Няма такова нещо хубаво. Дай ми правото. Какво е правото? Значи била ощетена. Повече нищо Христос ни казва. Конкретно и ясно да се научим да говорим и да свидетелстваме от това, което е. Какво казва? Ах, тук ви казва това. Изпомолихме се, Господ го изчери. Повече нищо. Това е. И сега, свършвам с това и искам малко. Не, вижте, църквата не е търговско предприятие, за да бъде регистрирано, да правим, да бъде юридическа личност, за да може да купуваме, да продаваме. Не сме такава. Ние рекламираме Евангелието. И като попита втори път езикът, аз съм казал рекламно лице на Господ Исус Христос, рекламирам благовестието. Няма закон под небето на тази земя, който да забранява да се благовества. Няма. Днес, всеки ден, това е на третия, имаме един брой ми попадна, едно списание Християнството днес. Всеки ден 20 000 души в Китай повярват. Всеки ден. И там апелираха, дайте, вика, понеже издание в Америка, $5, вика, дайте, да може да събдиваме тези люди с Библия.
Всеки ден по 20 000 души в той Китай комунистически сега. Не може да се забрани. Иначе Иван Вазов, поета, казва, не се връзва това шило в труба не се вие. Не се връзва това, което не може да се вържва. Апостол Павел казва, Словото Боже не се връзва. Никой не може да го връзва. Бог да ни благослови. Ако имате някакви нужди, казвайте ги на брата и да се молите.